позволи това. Приятно гледане. Ясната ръка в момент, в който обаче Иван Турицов бе обърнат с гръб към тази ситуация. Нещо, което струва ми се наклони везните на там. Че това деяние на българския национал да не бъде маркирано като не... Сам вляво топката очаква Матиас Фаетон. Християн Петров обаче търси Каранга. Добро двойно подаване между двамата. Каранга може да стреля. Ударът му е блокиран. Вион от дистанция и гонен отрази. Джонатан Линцет обаче е на правилното място. И в 25-та минута ЦСКА побежда в резултата. На няколко метра. Всичко обаче стартира вероятно малко по-рано в момента, в който Християн Петров. Фаетон. Има достатъчно пространство да се надиграва Матиас Фаетон. Изстрел и спасяване на Матвей Игонен. Фаетон. Двойно подаване между двамата. Французина може да центрира. Добро подаване. Атанас Чернев обаче стигна пръв до топката. След това забележителен удар на Марселино Кареасо. Матвей Игонен обаче изобщо. Отново Вион. Пак добро подаване на французина. 2-0 за червените. Дългото чакане за Фернандо Каранга приключва точно в този момент. Радостта по лицето на бразилеца е толкова сериозна, тъй като чакането, което продължи за него, наистина не бе никак кратко. Поглед още веднъж към тази ситуация и начина, по който струва ми се Ботев Пловдив се провали при това статично положение. Вион. Още едно подаване към Каранга, който стреля. 2-0 за ЦСКА, 3-0, простете, втори гол за Каранга. Очевидно това е деня, в който бразилецът с червено ще се завърне обратно към силните си изяви с фланелката на армейците. За Ботев Пловдив от тук насетне задачата вероятно става непосилна. Вион със страхотно центриране и начина, по който за втори път в хода на срещата Фернандо Каранга остана. Папазов. С пас на близката града ЦСКА се справя с тази ситуация. Минков изстрел от дистанция на Николай Минков. Сигурни ръце от Коставо Косато. Определено не се разви по начина, по който му се искало на Душан Керкес. Аванс в резултата от 3 попадения за домакините. Джонатан Линцет откри след изстрел от дистанция на Тибо Вион. Еднакъв период, който бе нужен на бразилеца да стигне до първия си гол с червената фланелка. Във втория престой спрямо първия му такъв. И в жълто и черно в близото наказателното си поле. Нещо, което принуди ЦСКА да притъпи своята атака. И все пак Каранга стреля! Матвей Игонен е човекът, който разделя бразилеца. За ЦСКА 4-0. Матиас Фаетон добавя своето име сред това на гол майсторите. Ботев Пловдив тотално капитулира. Трети герой в червено в днешната вечер. Четвърто попадение. Костадин Татаров и Бисер Бонев, след като на терена вече е Самуел Акере. А ЦСКА междувременно с нова изключително опасна атака. Каранга сам срещу Игонен, копва топката. Мерника му не е точен. Печели ли в ФБ Лига след завръщането обратно на Нестор Ел Местро? Попов остава Босато с забележителна намеса. И удара на Ивелин Попов, който бе отразен от остава Босато. Сега още една възможност за домакините. Матвей Игонен улови топката. Фернандо Каранга тук демонстрира липса на какъвто и да е егоизъм. Потърси комбинация с Данил Асприля.
Страхотна комбинация за Ботев Пловдив. Брахими стреля. Бусато обаче се представи на висота. Илян Антонов, който доста често е замесен в действие по време на срещите на втория отбор на червените. Ботев Пловдив с още един изстрел към вратата на Бусато. Продължава да владее Данил Асприля. Загуби. И в този момент последният побой от 25-я кръг в FB лига приключва. Категоричен успех за ЦСКА.